Забавлявай се, ще стигнеш по-далеч. Казват, че който се труди, ще успее. А с успеха идва и щастието. Но животът е повече от работа. Остава ли време за забавление? Вярно ли е, че забавлявайки се, можеш да постигнеш повече? Решихме да проверим и да се опитаме да докажем или отхвърлим твърдението. Но как се измерва забавлението? Не можем просто да поставим някого в лабораторни условия. Доверихме се на изследването на американския учен и психолог Мат Килингсуърт, създателят на Joynomics. Това е наука за забавлението и прогреса, чиято основна теза е, че хората постигат много повече, когато се забавляват с това, което правят. Проведохме Joynomics експеримент на виртуално игрище за голф. Голфът изисква труд, упоритост, спокойна ръка и точен мерник. Но дали всеки може да стане добър играч? Експериментът демонстрира колко много влияят позитивните емоции и насладата от играта върху представянето на играчите. Може ли забавлението да се окаже основният фактор, който търсим и който променя играта? Ето как преобърнахме формулата на успеха с главата надолу. Реализирахме приложение, в което симулираме игра на голф. Правилата бяха идентични с традиционните. Играчът трябваше да изпрати топката в дупката с възможно най-малко удари. Приложението подаваше негативни и позитивни коментари на играча след всеки удар на случаен принцип – 50 на 50. Ние проследихме представянето на играча и как той се е повлиял от коментара. В експеримента се включиха 566 участника. Играчите, които получаваха негативни и неутрални коментари, имаха нужда от 7715 удара, за да завършат игрите си. Тези, които бяха мотивирани с изцяло позитивни коментари, имаха нужда само от 6168. Да, подкрепата помага за представянето. Играчите, които се забавляваха с положителните стимули, приключиха игрите си с 25% по-малко удари. Наградата беше дълъг уикенд с голф уроци, а победителите се превърнаха в посланици на Joynomics и сега разпространяват философията, защото забавлението наистина ги отведе по-далеч. Забавлявай се, ще стигнеш по-далеч!